Мечтите се сбъдват по-бързо, когато им дадеш място в живота си, буквално. За ритуал 31 утвърждението е: аз мога да сбъдна мечтите си. Днес за последен ден харчим 10 000 лева. Запиши в тетрадката си какво ще си купиш с тази сума, защото от утре сумата се увеличава. А сега е време да направим още една стъпка към запълване на таблото на мечтите. Избери една банкнота, например 5 лева, и я закачи в горния ляв ъгъл на таблото, където е секторът богатство. След това с червен маркер добави поне още 3 нули. Така правиш от 5000. Сутрин, когато се събуждаш, гледай тази сума и си представяй, че тя вече е твой постоянен приход. Това табло ще ти помогне да виждаш целите си ясно и да ги сбъднеш по-бързо. Ще ти даде възможност да сътвориш твоето бъдеще. Сподели в коментарите: аз съм творец на живота си и нека сбъдваме мечтите си заедно.